Софийските задръствания пречат на нормалното протичане на разговорите на сутрешния блок. Все още очакваме един от гостите си, но докато човек дойде, Ивайло Попов става въпрос от управителния съвет на За земята, ще ви представим един репортаж от Русе, където започна национална петиция за достъп до доклада за системата на измерване на въздух. Заведено е дело от екологична организация за достъп до тези данни, но все още няма резултат. Русе е един от градовете с най-силно недоволство заради системно замърсяване на въздуха от промишлено производство. Репортаж на Наталия Юрданова. През 2021 година Изпълнителната агенция по околна среда е изготвила анализ на системата за контрол на въздуха в страната. От следващата година, по думите на екоактивистите, този доклад отлежавал на бюрото на министъра, а данните не били публично оповестени. Да знаем има ли проблем, защо боледуваме, защо умират преждевременно хората, ако има проблем. И тъй като на екосдруженията бил отказан достъп до доклада и по закона за достъп до обществената информация, започнаха петиция в цялата страна. В Русе обясняваха на гражданите защо и как могат да подкрепят петицията. Може да сканирате този QR-код, тя си е онлайн петицията, или да попълните този URL адрес. Вие усещате ли такива миризми от химичен характер през цялото време? Особено сутрин рано. Някой път нощно време изхвърлят отпадъци. Вечерно време към 6-7-8 часа става като мъгла. Съмненията и на гражданите, и на екосдруженията са, че има констатирани нарушения в доклада на Агенцията по околна среда и че част от измервателните станции не отговарят на критериите. Имаме съмнение, че станциите, които са на територията на Русе, те не мерят правилно. Изяснява ли ви, че нещо се крие в този доклад в този случай? Да ви кажа, след такъв стаж тук по протести и от дългогодишните дейности, нали, в Русе и потърпевшите хора, които сме всички ние гражданите, защо пък да не си мисля точно това? Петицията ще продължи до края на май, след което ще бъде предадена на министъра на околната среда и водите. За новините на Нова, Наталия Юрданова. В студиото вече е Ивайло Попов от За земята, които са организатори за събирането на подписи за петиция, която настоява за получаването на данни от доклад за състоянието на системата за измерване на въздуха. Добра се най-накрая до студиото, за да обясним, че софийските задръствания са ви попречили. Как един еколог пътува в София? С кола или с градски транспорт или с велосипед? По принцип пътувам най-вече с градския транспорт. Ползвайте метрото. Прекрасно е, бързо се стига и не закъсняваме толкова много. А освен това и велосипедите, вижте какви хубави велоалеи направиха и в центъра на София, нали така? Абсолютно. Тази велоалея беше много необходима и свързва всъщност. Хората не осъзнават колко много маршрути свързва всъщност тази алея. Да, и 14 минути обаче закъсняхте. Представете сега какво е замърсяването на въздуха около тази велоалея с новата организация в София. Ми всъщност ние измерваме там въздуха, така че скоро ще разберем. Има ли обаче резултати? Метода, който ние използваме специално там, когато мерим, е такъв, че получаваме на един месец резултати, така че следващия месец ще имаме данни. Тъй като отдавна се занимавате в екипа сте за въздух и храна и земеделие, нали така? Да. За земята. Смятате ли, ще започнем по този начин, защото шеговито. Смятате ли, че тази организация на движение с възможностите за паркиране назад, с отделянето на велоалеята, всъщност помага на велосипедистите или ги кара да влязат в един облак от замърсяващ въздух? Нали? Азотният диоксид всъщност, който е най-големият проблем във въздуха в градовете, е точно за отделянето от дизелови автомобили. Да, азотният диоксид е един от големите проблеми в градовете и той наистина идва от трафика. А сега, дали е добре за велосипедистите, зависи. Най-добре е да са изнесени, ако има възможност, на някоя малка улица, ако има такава възможност, или в някоя алея сред парк, разбира се, по-добре. А от това обаче да карат заедно с движението, което изисква закон, ако няма велоалея, казват, че трябва да караш с автомобилите, е доста по-добре да бъдеш първо малко страни от тях, т.е. от замърсяването дори и метър по-страни. Голямо отстраняване от замърсяването ще даде един метър от... Между другото, по отношение на азотния диоксид, дори малко отдалечаване от замърсяването има доста сериозен ефект, защото той е газ, който много бързо изчезва във въздуха, вятъра го разнася.
Сега това зависи какви са метеорологичните условия, разбира се, но всеки метър, 2-3 отдалечаване от трафика, замърсяването намалява и е най-много, между другото, в колите, които стоят за задръстванията. А, именно. Да, защото филтрите на купето на колите не очистват азотния диоксид. Тоест, организация, която не спомага за бързото преминаване на колите, всъщност замърсява повече, отколкото булевард на велоалея, да кажем. Ми пак зависи, защото пък когато се създават повече условия за градски транспорт, повече условия за колела, тенденцията, разбира се, това няма се усети на първия ден, е да се увеличава ползването на тях, а да намалява ползването на автомобили. Всъщност, ако погледнем градовете, които имат успехи по отношение на намаляването на замърсяването от транспорта, пътя е точно такъв, затрудяване на автомобилите, не на всяка цена, разбира се, но ако се налага, и подобряване на условията на градския транспорт и на велосипедисти. Разбира се, тук включвам и тротинетки и всякакви други такива модерни форми на придвижване, които не отделят емисии в града. Да, аз въпреки, че съм гост в това предаване, от сега да отправя една покана, когато излязат резултатите след като сте замервали на тази конфликтна точка в центъра на София, добре сте дошли да кажете какви са резултатите. Сега, по отношение на петицията, която започвате да събирате подписи в страната, вчера бяхте в Русе, днес сега заминавате за Пловдив. Прочето внимателно вашето становище и там сте написали, че през месец март стойностите, които показва първото по рода измерване, са притеснителни и представляват сериозна заплаха за здравето на жителите на София, нали така? Точно за азотния диоксид си говорихме. И твърдите, че са неправилно разположени двете официални станции за измерване на замърсяването в София. Къде са разположени в момента и защо казвате, че са неправилно разположени? Да, в София са повече от две станциите. Тези две са така наречените транспортно-ориентирани. Да, единствените транспортно-ориентирани станции. Да. А едната от тях е разположена на булевард Цар Борис, на Павлово, до сградата, в която се помещават Изпълнителната агенция по околна среда и РИОСВ София, между другото. А другата е в двора на Националния институт по метрология и хидрология в Младост, началото на Младост. Те са неправилно разположени по две причини. Първо, закона и наредбата, всъщност директивата и наредбата, казват, че такива станции, които са транспортно ориентирани, трябва да бъдат на разполагане на най-замърсените места. А ние показваме, че, например, по Цар Борис в друга отсечка, по-конкретно около Красно село, замърсяването е по-високо. Т.е. ако е на Цар Борис, трябва да е на друго място, не на точно тази точка Цар Борис. Аз мога да се хвала на баш, че най-замърсяваният участък е Орлов мост. Или се бърка? След малко, ако искате, ще ви кажа за това да довърша. Другия много неоспорим критерий е да бъде до 10 метра от бордюра. И двете станции са разположени на по-голямо разстояние, като тази в двора на Националния институт по метрология и хидрология е около 80 метра. Идеята, когато се мери замърсяване от транспорта, и тук се връщам на това, което казах, трябва да бъде близо до трафика, защото метрите отдалечаване водят до намаляване, а пък нормите са определени така, че да бъдат измервани по определен начин на определено разстояние. И заради това всъщност официалната система за измерване на въздуха в София не установява наднормени замърсяване на азотен диоксид от години. Между другото, последно се е случвало, когато станцията беше на Орлов мост. Макар че тя и там е била на 10 метра, между другото, но поне е била на силно замърсено място. Къде? Борисовата градина ли е била разположена? Шегувам се. Да. Сега, като казвате 10 метра от бордюра, ми представете си пак да се върна към на тази моя любима, както и любима на хората в центъра на София, тази велоалея. Там къде ще бъде разположена, ако сложат станцията? Върху велоалеята ли? Или върху бордюра? Има достатъчно места в София, които са силно замърсени от трафика и има къде да се постави на 10 метра от бордюра. Това определено не е проблем. Нали? Смисъл, или ако е проблем, е решим проблем. Нали? Слава Богу, не е чак толкова застроен града, че да не мога да намерим 10 метра от бордюра на някое сериозно кръстовище. Например, където беше на времето на Орлов мост, там е много свободно, може да се премести и да е достатъчно близо до булевард Евлогий Георгиев. Как смятате тази организация, която Столична община въведе на рингове за достъп на автомобили, които с регистрация след определена година, действа ли всъщност? Имате ли резултати? Дали това помага на града да диша по-лесно?
в център. Всъщност, измерванията, които правим в момента, целят едно от нещата, които да направим, е да анализираме има ли някакъв ефект от зоната с ниски емисии, която беше въведена. Те първа ще имаме, защото ние мерихме преди това, мерихме по време на зоната, трябва да натрупаме данни след това, но истината е, че най-вероятно от следващата зима, ако се въведе сериозно зоната, тогава ще може да усетим нещо. По ред причини. Първо, тази зима нямаше контрол, както знаем. Системата за камери не контролираше преминаването на забранени автомобили, т.е. ние не знаем тя въобще колко е сработила тази забрана. Другото нещо по отношение на ефективността, значи такъв тип мерки са се доказали безспорно по света, че работят. Нали? Въпросът е как ги прилагаш. И ние виждаме проблеми с начина, по който беше приложена в София. Първо, че само за 3 месеца в годината. Да. Това е сериозен проблем. Първо, че замърсяването с азотен диоксид е целогодишно. Второ, хората не могат да си пренастроят начин на предвижване 3 месеца така, няколко месеца така. Обикновено свикваш на един начин на транспорт. Тъй като задръстването обаче промени малко и желанието ни да отразим и вашата подписка, затова ви прекъсвам, за да имате време да кажете всъщност защо и какво, какви са подозренията ви за твърдените от вас, твърдения от вас отказ от Изпълнителната агенция по околна среда да ви предостави доклад за състоянието на системата за мониторинг. Нещо, накратко, за което е тази подписка. Съмненията ни са, че освен тези две станции, за които говорихме, вероятно има още много проблеми. Ние знаем за още проблеми с мониторинговата система, но искаме да видим какво официално са установили институциите, какви са тези проблеми. Те направиха този анализ, той е готов от есента на 2022 година. Имаме писмо от Изпълнителната агенция, че е за съгласуване с министъра. И от есента на 2022 година до ден днешен те не го финализират, не го публикуват, не ни го предоставят и по закон за достъп до обществена информация. Ние водим и дело за това, но решихме заедно с колегите от цялата страна и Обединението Диша и България да започнем подписка, за да окажем и натиск граждански институциите да ни представят доклада и след това да си говорим и вече какво ще бъде правено на база на констатираните проблеми. Да. Добре, благодаря за това. Надявам се да успеете да съберете подписите. В Пловдив заминавате сега, нали? Да, точно. И да видим дали ще успеем да дишаме малко по-добре, защото замърсения въздух трови всички нас, нали така? Точно така. Целта е сме здрави. Да. Благодаря. Това беше Ивайло Попов от Управителния съвет на За земята. Сега